В началото на 2020 година няма как да не отбележим и да не направим паралел с вашите успехи през 2019. Вашето творчество беляза тази година. За първи път от 30 години насам български автор е най-четения автор в Столична библиотека и това е вашата книга «Юлски разкази». На какво се дължи този успех? Аз бях много щастлива, когато научих. Тази новина дойде и така направи много светла цялата седмица вкъщи. На какво се дължи? Може би защото толкова много обичам юли месец. Защото през юли е роден малкият ми син и моя съпруг. Това е един месец, който ми носи увереност, че имам така силно мъжко рамо да помага. И надявам се част от тази обич да е достигнала до сърцата на хората, на читателите. Както аз се радвам на всяко произведение от български автор, независимо от възрастта. Когато прочета нещо красиво от български автор, наистина имам чувството, че ходя по една много щастлива пътека. И там, където стигам, е спокойно, уютно, или пък дори да не е уютно, ми дава смелост, за да продължа напред. А това признание и не само от читателите на Столична библиотека доказателство ли е, че все повече българи предпочитат да четат съвременни български автори? Как да го тълкувам? Мога да го тълкувам само това, само по начин, че започва да се изгражда една хубава и силна връзка между българските читатели, българските писатели, които в голяма част са много запалени читатели. Така че, когато българи започват да четат книги, написани от български автори, вече тръгваме по един път на по-високо уважение към български език, към начина по който този български език влиза и живее в книгата. И доверието на хората, които четат към книгите. Бих искала само да препоръчам книгите вече в много по-голяма степен да преминат и в електронен вариант, в аудио вариант. Защото когато човек си вземе телефона, той вече е свързан с целия свят. Особено когато има едно това такова преминаване към 5G. Тогава един много мъдър човек ми каза, че преминаването от 4G комуникации към 5G е същото като преминаването от волската каруца към самолет. И когато книгата попадне в един телефон, който работи с 5G технически възможности, тогава книгата просто ще бъде не само пътека до всяка точка на света, но и пътека до всяко сърце, което се е докоснало до нея. През изминалата година 2019 няма как да не споменем благодарение на вашето творчество света чете българска литература. Вашия разказ «Кръв от картица» вече се изучава в учебниците в Америка до 8 клас, а вашата книга «Пернишки разкази» всъщност стана любимо четиво в Китай. Говорите явно на един универсален език, който света приема. Разказите са от Бога. Човек не може да си каже, сега ще седна пише някакъв разкошен разказ. Или пък седни и ще каже, сега не ми се пише, няма вдъхновение. Вдъхновението за повечето пишещи днес в България е свободно време. Защото работим от сутрин до вечер, съвсем малко време остава за писане и то е откраднато от съня. И тогава вдъхновението е най-красиво, защото едновременно и сън, и щастие, и болка, и всичко, което човек му дойде на ум. И каквото стане, и ако стане, понякога става, понякога хич не става. Но когато имаш свободно време и напишеш нещо, в тази светлина искам да посоча една мисъл на прекрасния български поет Петър Чухов. Бяхме на литературно четене в Софийския университет и го питат какво е поезията за тебе. Той мълча и казва изведнъж, ами човек е обречен да пише. И явно, може би, когато е обречен и когато е речено да напише нещо, го написва. Казвате, че когато човек е обречен да напише нещо, го написва, но наистина на какво се дължи вашия успех? Вие самата как го определяте? Ами, успех е нещо толкова изменчиво. Днес как го четат, утре се забравя. Затова некои не го наричаме успех, да го наречем една хубава стъпка към сърцата на хората и се надявам да има една взаимност.
както аз обичам читателите си, не мен да обичат, а това, което съм направила. И това наистина е много хубаво. И въобще обичта е много странно чувство, защото съвременната техника не е толкова добре развита, но аз съм убедена, че някога ще се направят такива модерни точни уреди, които да измерват онези финни трептения на човешката мисъл, на човешкото съзнание. Обичта, а от друга страна е омразът. И ще се знае, например, един час, когато обичаш човек и мислиш много добре за него, как, колко сила му даваш. И, например, като отидеш при лекар и ще кажеш, нещо ми е тъжно, той ще каже, слушай, нека ти обича някой, само два часа ще ти мине. И науката може би ще може да генерира такива, как да кажа, такива подобия. Защото не можеш на сила да накараш някой да те обича. Може да накараш да се намрази много лесно, но да се държиш така, че да един човек да започне да се отнася с топло към теб, с уважение, с обич, е много трудно. В творчеството ви, вие изследвате най-фините кътчета на човешката душа и я превръщате в литература. Това ли е мисията на писателя? Че когато човек пише, той самият, специално за себе си говоря, другите хора не знам, но когато пиша, се чувства много-много слаба. Много-много слаба. И пиша, за да може тази слабост по някакъв начин да се превърне в, не знам как, посредством писане ли е, посредством компютър ли е, посредством умора ли е. Човек не може да обясни, но когато го напише, той вижда много голяма част от себе си в това, което описва. И пишейки, той си дава сила и тая сила отива към всички хора, които четат после. Не знам дали да го нарека емпатия. Това е по-скоро силата на слабия, а именно да не се предава. Да, той знае, че е слаб, но това в никакъв случай не му дава право да отстъпи, да наведе глава и да каже, ето заколете ме. Напротив, аз съм слаба, гордея се с тази слабост и не отстъпвам. Когато слабостта се обедини с една непреклонност, тогава силата на слабия е непреодолима. Днеска го е страх, днеска е слаб, но това, че един микрон от пътя е тръгнал напред, му дава сила утре да направи метър крачка напред, а след това километър, а след това една светлинна година. Всичко започва с онзи микрон смелост. И аз се надявам, ако не само моите разкази, разказите на пишещите ни дадат този микрон смелост, тогава може би всички хора ще тръгнат към нещо по-добро, към нещо по-щастливо, към едно човечество с по-малко подлост, с по-малко унижение и с повече чест и повече радост. Как бихте написали разказ за това, което се случва в вашия роден град Перник, режима на водата, безводието? Какъв разказ бихте написали за точно за този случай? Какъв бих написала, въобще не мога да кажа. Не знам дали ще напиша. Както казвам, това ми се случва. Когато сядам, то ме повежда. Не знам на къде ще ме поведе. Трябва много, много, много да ме е притиснало. За сега още не ме е притиснало толкова много, но вече обявяват и бедствено положение. Хайде, аз съм от сутрин до вечер тук в София и не ме е, тук работя. И не изпитвам тази болка толкова, тази болка не ме измъчва толкова. Но си мисля за младите семейства с малки деца, които трябва да изкъпе детето, трябва да му сготви. Трябва в отделни съдове съвсем чиста вода, в други легени, тенджерини, казани да пълни тази майка. Моята дъщеря има две такива малки дечица, нали? И виждам от първа ръка каква мъка тегли. Затова по-скоро бих се обърнала не като писател, а като гражданин. Ние от Перник сме хора, които си плащаме данъците и не клинчим и работим здраво. Нека държавата се замисли как да намери изход от тази наистина мъчителна и унизителна ситуация в 21 век. Когато хората вече с телефона си могат да управляват колата, ако използват 5G услугите, могат всичко да извършват с телефона си с 2-3 клика, ако използват тези 5G, напоследък четах за тези възможности. А ние се връщаме в епохата на менците и кобилицата. Къде се връщаме? Отвъд баба Илийца.
Така че това, което се случва, е освен мъчително и срамно. И може би престъпно, предполагам. Защото някой се облагодетелствал от това източване на язовира. Да се използва питейна вода за промишлени нужди и същевременно хората да ходят с колите си всеки ден до Горна баня, да си наливат питейна вода или да отделят от така много неогромния бюджет, да кажем, много стегнесият си бюджет за питейна вода непрекъснато, е голямо изпитание за един цял град. Не само изпитание, унижение за този град. Но все пак и да споменем, че началото на годината носи нова надежда. Разбира се. Зареждани с позитивизъм и може би ще гледаме напред с решение за проблемите. Смятате ли, че е време през 2020 година света да започне да чете вече български автори? Надявам се да започне да ги чете. Надявам се 2020 година да бъде годината на светлите решения, годината на укрепеното здраве, годината на много нови български малки бебешки гражданчета да се родят в нашите домове, празните стаи да бъдат изпълнени с един глъч, с едни палави деца, които правят пакости, обаче пък няма нищо по-хубаво от това човек да се ядосва на пакостите на децата. Затова пожелавам на хората, които чакат медицински изследвания, тия изследвания да бъдат добри, за да може в къщата да се върне спокойствието. Пожелавам хората да имат стабилно здраве. И това стабилно здраве да бъде основата на тяхното щастие, на техните победи, на много красиви български книги, написани от български автори. И на много млади хора, които да започват да пишат. Защото писането е възможно да направиш другите хора щастливи. Да ги накараш да мислят, да ги накараш да ги боли и да излезат от болката с победа. И освен това, най-хубавата ми пожелание е наистина да се родят много здрави бебета в България. Да са живи и здрави и да ги кръщават все пак на имената на бабите и на дядовците. Това го пожелавам.